Намирам се в Ринг Мол не само за да пазарувам. Тук съм, защото моят Мерседес има нужда от малко внимание и екипът на Silver Star ще се погрижат за него. Едно от предимствата на локацията на Silver Star в мола е, че докато те обслужват моят автомобил, аз мога да се насладя на време за себе си. Колата ми вече е готова, време е да отида към шоурума на Silver Star. Шоурума на Silver Star има и страхотни оригинални аксесуари, които може да подарите на себе си или на любим човек. Моят Мерцедес е обслужен и съм готова за нови приключения. Благодарности на екипа на Silver Star за професионалното обслужване.